на бирмингамци. Ето какво се случи. Как успя между трима съперници плюс вратаря да прати топката в мрежата Жордан Аю. Истинска загадка при това от толкова малък ъгъл. Но за Астън Вила най-важното е, че отбора стига до гол. Голът, че беше много по-опасен. Две гради, макар и една. Анзо. Магиан. И сега Марият в ляво. Добре, смени посоката. Мпанзо. Може да стреля, хубав пас. Шанс за Лутън. Това е гол. 35-та минута. Ето как шапкарите изравняват. След една много хубава атака. Джей Грей се разписва в 35-та минута и прави 1-1. Както се казва, шапки долу за шапкарите, които се умяват да се върнат в този сблъсък. Джак Мерият свърши отлична работа в тази лява зона. Магиан, след това Мпанзо по великолепен начин изведе Джак Грей. Мика Ричардс покри засадата. И завършващия удар на Грей беше наистина много добър. 1-1, въпреки че Астън Вила определено беше по-опасен от двата тима, доминираше в матча. Лутън показа, че има качество, има... Spurler heading it back, but in the direction of Hilton, and it's broken here for Cameron McGeehan. Ruddock, Gray, Marriott, Hutton blocks in, it's gone back in, McGeehan scores, and Luton have turned it around, and it's Cameron McGeehan who has given the League Two side the lead. Ето го ъгловия удар. Гестет изчисти не по най-добрия начин. След това топката беше пратена пред вратата, където Жоре Сокоре е в ролята на нападател на противника и я отклони в собствената си мрежа. 3-1 за Лутън Таун. Сензацията изглежда още по-близо.